На 4 януари започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители! В началото нека видим акцентите от понеделник. Държавен финансов контрол започна проверка на казуса с пречиствателната станция на Видин. Опашката от тирове на Дунав мост 2 достигна 10 км. Коментар от председателя на Дружеството за управление на моста Любомир Низамов. Детските градини и яслата в общината от днес отново отвориха врати. Започваме с информация за промените, свързани с пенсиите и заплатите през тази година. От 1 януари минималната работна заплата вече е 650 лева, а минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст става 300 лева. От месец юли пък всички пенсии ще бъдат повишени с 5%. Данните бяха обявени от министър-председателя Бойко Борисов по време на работно съвещание, което се състоя в началото на годината. От правителствената прес-служба съобщават още, че от началото на настоящата година възнаграждението за нощен труд е минимум 1 лев на час. Минималното обезщетение за безработица остава 12 лева на ден, след като през октомври беше увеличено с 3 лева. Минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст вече е 300 лева. Това са 106 милиона лева на месец. И ги получават 2 милиона 106 718 пенсионери. Тиреч повече от една трета от населението. Много е важно да се знае, че е предвидено за всички пенсионери през месеците януари, февруари и март да се взимат по толкова в бюджета и дай Боже пандемията, разбира се, да свърши. И другото важно е, че от 1 юли всички останали пенсии ще се повишат с 5%, така както сме обещали. А считано от края на тази седмица, още на тази седмица, минималната пенсия става 300 лева. Така както също бяхме обещали в нашата програма. Държавата оказва подкрепа и на най-уязвимите в кризата, породена от пандемията. Премиерът посочи, че през настоящата година екипите на патронажната грижа в 226 общини ще продължат да доставят храни и лекарства и да помагат за извършване на някои административни услуги. Над 3000 души ще могат да се хранят в обществените трапезарии в страната, а около 300 000 ще получат пакети с храни от първа необходимост. 50 000 възрастни и хора с ниски доходи ще получават топъл обяд. На второ място трябва да се погрижим и за нашите съграждани, които са най-уязвими и имат нужда от нашата подкрепа. Програмата за нуждаете се от храни и топъл обяд. Вземаме решение за допълнителни 12 милиона лева през 2021 година да отидат за 50 000 души по време на пандемията, които ще получат топъл обяд до края на април. Това е с 20 000 души повече тази година от досега. Над 2 милиона пенсионери ще продължат да получават по 50 лева към пенсията си. През месец април 392 000 пенсионери с пенсии от 300 до 369 лева ще получат еднократна добавка от 120 лева за храна. През годината ще продължат и всички видове социална подкрепа за хората с увреждания. Ще бъдат увеличени и заплатите на личните асистенти. Размерът на помощта за отопление отново ще е около 500 лева за целия зимен сезон. Държавен финансов контрол започва проверка в община Видин във връзка с изграждането на пречиствателната станция за отпадни води в града. По предварителни изчисления размерът на предявените искове по оперативна програма Околна среда е над 15 милиона лева. Ето и подробностите. Натрупването на задълженията, заедно с лихвите към тях, е започнало още в програмния период 2007-2012 година на Европейския съюз. Припомняме, че пречиствателната станция трябваше да бъде изградена в рамките на проекта за така наречения воден цикъл на града,
но тъй като това не бе направено, се наложи тя да бъде реализирана по-късно по отделен проект. Огромната моя изненада е, че нито приключи за сега делото, което водим и спечелихме на първа инстанция в нашия административен съд за 1,5 милиона, но сега ни наложиха на устойка по продължаващото строителство на пречиствателната станция във вашия мандат с още 4,5 милиона. Тоест, тази пречиствателна станция вече виси с над 15 милиона задължения към оперативна програма Околна среда. От 2 януари влиза държавен финансов контрол точно по тая тема. И аз съм дълбоко убеден, че за такава огромна сума най-вероятно ще влезат Кьовеши и нейните специализирани прокурорски структури. И се питам тогава какво ще се случи. Повече подробности по казуса с пречиствателната станция за отпадни води изнесе председателят на Общинския съвет Геннади Велков. Той представи документи за хронологията на казуса до момента и размера на задълженията и финансовите корекции. С писмо на Главна дирекция Оперативна програма Околна среда РД 02-09-765 от 11-12-20 година, програмен период 14-20 година, информират Община Видин за финансова корекция за констатирани нередности, максимален акумулиран 25% от стойността на договора между Община Видин и Хидрострой АД, която е на стойност 15 707 916 лв. 79 без ДДС и корекцията е в размер на 3 926 979 лв. 20 стотинки без ДДС. Това е защото някой е сменил условията, доколкото разбрах. Условието било фирмата да има хидроинженер и хидролог, след това той е бил заменен с електроинженер, след като се спечели вече търга. В момента делото за пречиствателната станция се гледа на втора инстанция. Предявените финансови искове към Община Видин са в общ размер на 15 449 578 лева с ДДС. Ако общината загуби делото, те ще трябва да бъдат изплатени на Главна дирекция Оперативна програма Околна среда в Министерството на околната среда и водите. Следва важна информация от Националната агенция за приходите. Временно е преустановена възможността за плащания на виртуален посттерминал, съобщават от ведомството. Ограничението ще продължи до 10 януари. Причината е, че в НАП се работи по годишното приключване за 2020 и по превключване работата на информационните системи за 2021 година. Още по темата в следващото видео. Физически лица, които подават годишна декларация за облагане на доходите, могат да го направят чрез електронната услуга на НАП със стартирането на кампанията от 11 януари. Подаването на декларациите на хартиен носител в офисите на Приходната агенция също ще започне на тази дата. Електронната услуга за подаване на уведомления за трудови договори ще бъде достъпна в периода от 5 до 10 януари, но резултатите от обработката на подадените данни ще бъдат изпращани от НАП поетапно след 11 януари. Регистрираните по закона за данък върху добавената стойност лица могат да подават справки, декларации и ИВС декларации чрез електронната услуга на НАП от 1 януари. Информацията за това обаче ще се отрази в справката за задълженията и плащанията след 11 януари. За възстановяване на прекъснати здравноосигурителни права в периода до 10 януари тази година, гражданите ще могат да плащат дължимите си здравни осигуровки само по банков път, чрез търговските банки. Здравният статус няма да се актуализира в период от 1 до 10 януари. Ако в този период се плати през търговска банка, то възстановяването на здравни права става в офис на НАП. Следващата актуализация на здравния статус ще бъде направена на 11 януари и тя ще включва всички данни към 10 януари 2021 година. Подаването на декларация образец 7 в период от 1 до 10 януари става чрез електронната услуга с персонален идентификационен код
код или квалифициран електронен подпис, както и на място в офисите на НАП, но подадените данни също ще се отразят в системата след 11 януари. До 10 януари физическите и юридическите лица ще имат достъп до всички електронни услуги, предоставени от НАП с няколко изключения. Няма да функционира електронната услуга за подаване за заявление за регистрация и дерегистрация по закона за данък върху добавената стойност. Тези документи ще се подават на хартиен носител в офиса на НАП по регистрация. Няма да функционират още две електронни услуги – искането за издаване на документ и услугата за потвърждаване на издаден персонален идентификационен код. Данъчна кампания 2021 година започва на 11 януари, обявиха от прес-центъра на Приходната агенция. Именно от тази дата стартира подаването на декларациите за доходите на физическите лица в офиса на институцията. От Приходното ведомство уточняват, че след като работодателите и платците на хонорари подадат необходимите данни, от месец март ще бъде пусната и електронната предварително попълнена декларация за доходите, която се подава с персонален идентификационен код или с електронен подпис. В нея ще бъдат вписани автоматично данните за получени през миналата година доходи от трудови правоотношения, граждански договори и хонорари, доходи от наем за имоти, чието наематели са юридически лица. Срокът за ползване на 5% отстъпка за ранно деклариране и плащане и през настоящата година е 31 март. Крайният срок за обявяване на доходите е 30 април, напомнят от Приходната администрация. Според последните промени в законодателството, през тази година юридическите лица трябва да подадат декларациите си в периода от 1 март до 30 юни. Срокът за плащане на корпоративния данък пък е 30 юни. 10-километрова опашка от товарни автомобили се е образувала на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост 2 Видин Калафат. Редицата от тирове достигна днес до разклона на околовръстното шосе за село Рубци. Наш екип потърси причината за създалата се ситуация. По около 1000 автомобила на денонощие преминават през инфраструктурното съоръжение, а времето за обработка на един камион е около 7 минути, каза за телевизия Видин изпълнителният директор на дружеството Дунав мост Видин Калафат Любомир Низамов. Отново в началото на годината трафика през Дунав мост 2 винаги е най-висок. Всеки се насочва с товарите си към Европа. В момента пропускателният пункт работи с пълния си капацитет. Всички търсета са отворени. Като за последните два дни са преминали около 1000 автомобила на 24 часа. Което означава, че обработката на един камион, товарен, отнема около 7 минути и каквато и организация да се направи, не би могла тази обработка да е по-малко. Така че всички обвинения към службите, които работят, въпреки че не съм аз човека, който трябва да ни дава оценка, са безпочвени. Специално пък дружеството, което управлява моста, няма никакво отношение към образуването на големите опашки. Наше задължение е да събираме таксите. Плащането на таксата при преминаване на моста отнема около половин минута. И съответно да поддържаме прилежащата инфраструктура в вид, в който би бил удобен за преминаващите. Мисля, че с това се справяме. По протежение на половината от инфраструктурата има осветление. Навсякъде има поставени тоалетни през 250 метра, така че те биха могли да се ползват. А всеки ден почистваме отпадъците. Мога да ви кажа, че около 30 тона е генерирания битов отпадък за миналата година. Дежурните екипи на граничния пункт са съставени от служители на няколко държавни агенции и ведомства. Работата им е оптимизирана и не е предпоставка за забавянето на трафика през моста, допълни Любомир Низамов. Безпочвени са всякакви обвинения, че има някакво забавяне, благодарение на лошата работа на нашите колеги, граничари, митнически служители и така нататък. Още един път ще ви кажа, един тир преминава за около 7 минути различните обработки, които вече имаме при по-засилен граничен контрол в цяла Европа. Пункта не е предвиден за всички тия проверки, но знаете, последните години навсякъде се въведе граничен контрол, допълнителни ограничения, ограничения свързани с
чуми по животните, ограничения свързани напоследък с вируса. Навсякъде всяка служба иска да провери влизащи и излизащи. И затова, когато има такова струфано, особено покрай празниците, за съжаление се налага да се образуват опашки. В никакъв случай опашките не са по-малки, отколкото на другите контролно-пропускателни пунктове. И смея да твърда, че той е контролно-пропускателен пункт. Всичко е най-цивилизовано уредено, има достатъчно тоалетни, навсякъде се почиства, въведен е някакъв ред. Навсякъде сме поставили знаци, за разлика, знаете, стана катастрофа. Навсякъде има информационни табели за образувани опашки и шофьорите да внимават за това, че има един знак, който малко хора го познават. Образувано задръстване, поставили сме такива знаци навсякъде, за да могат при мъгла или шофьорите да се съобразяват, че може да стане катастрофа в някой тир, който отбил отстрани да почива. А каква е равносметката от изминалата 2020 година за дружеството Дунав мост Видин Калафат и ще се сбъднат ли икономическите прогнози за изплащането на съоръжението за предвидения 25 годишен период от време, ще разберете в утрешната ни емисия новини. От началото на новата година във Видинско са станали два пътни инциденти с млади водачи. За щастие и двата случая са се разминали без жертви. Едната катастрофа е станала в първия ден на януари в Белоградчик, а другата вчера във Видинското село Иново, съобщават от прес-центъра на областната дирекция на МВР. На 1 януари в 12.40 часа по обяд в районното управление в Белоградчик е постъпил сигнал от спешния център в града за 23-годишен пациент, който е потърсил медицинска помощ след претърпяно пътно-транспортно происшествие. Изяснено било, че шофирайки лек автомобил по пътя от село Дъбравка в посока Белоградчик, младият мъж е изгубил контрол над управлението и спрял в крайпътна канавка. При тестване за наличие на алкохол дрегерът отчел показания 1,92 промил. Водачът отказал кръвна проба. При медицинските прегледи не били констатирани травматични увреждания, образувано е досъдебно производство. На 3 януари, малко след 3 часа сутринта, на телефон 112 пък е постъпил сигнал за катастрофирала кола в землището на Иново. На около километър след селото на Черен път в посока помпената станция, 18-годишен неправоспособен водач от Иново изгубил контрол над управлението. Колата излязла в дясно от пътно платно и паднала в бетонен напоителен канал. В превозното средство пътували трима видинчани. Единият от тях, 17-годишен, е настанен с комоцио в болница. Водачът и другите двама пътници били прегледани и освободени. Шофьорът е тестван за наличие на алкохол и наркотици, пробите му са отрицателни. По този случай също тече досъдебно производство. Към днешна дата активните случаи на коронавирус във Видинска област са 101, обявиха днес от прес-центъра на областната администрация. В страната също заразените са по-малко, сочат данните на един информационен портал. По данни на Регионалната здравна инспекция за последните 4 дни в нашата област са регистрирани 19 души с положителни проби за коронавирус, 9 жени и 10 мъже. Всички те са изследвани и диагностицирани за COVID-19 във Видинската PCR лаборатория. В същото време още 34-ма, които са били положителни за коронавирус, са се лекували в домашна среда, са оздравели. От тези съобщават и за двама души с COVID-19, които са загубили битката с заразата. Починалите са мъже съответно на 76 и 80 години. По-възрастният е бил на домашна терапия, а другият е бил хоспитализиран във Видинската болница Света Петка. Така, потвърдените случаи на коронавирус в област Видин от началото на пандемията са 1511. 1282 от тях вече са излекувани. Активните случаи в региона към момента са 101. От днес детските градини на територията на община Видин отново отвориха врати. Това се случва при стриктно спазване на насоките за работа в условията на COVID-19. Ето и подробностите. В съответствие с издадената заповед на министъра на здравеопазването, от днес във всички детски градини и техните филиали, както и в детска ясла Слънчев кът, бе възобновен учебно-възпитателния процес при стриктно спазване на насоките за работа в условията на COVID-19.
Това включва прилагане на общите здравни мерки, както и на мерките за намаляване на средата на взаимодействие, чрез спазване на дистанция между децата и персонала от отделните групи. В детските градини продължава да се прави редовна дезинфекция, помещенията се проветряват. Създадена е и необходимата организация да не се струпват деца и родители сутрин, като в сградите на детските градини придружители не се допускат. Директорите на детските заведения са запознати с задължителните здравни протоколи за поведение при съмнение или случай на COVID-19 сред възпитаниците и персонала. Наредба номер 5 за предучилищното образование дава възможност на деца, записани за задължително предучилищно образование в целодневна, полудневна и почасова организация в детска градина или училище в област, попадаща в червена или в оранжева зона, съобразно критериите на Министерството на здравеопазването за усложнена епидемична обстановка, да отсъстват по желание на родителя след писмено уведомяване на директора. В този случай те ще бъдат включени в самостоятелна организация на предучилищното образование. През 2021 година са предвидени близо 5 милиона лева за археологически проучвания на изграждащите се големи проекти на Агенция Пътна инфраструктура. Това съобщиха от прес-центъра на институцията. Част от тези средства за опазване на културно-историческото наследство са предназначени за археологически разкопки по пътя Видин-Ружинци-Монтана. Средствата за археологически проучвания се предвиждат във всеки голям инфраструктурен проект. Те предшестват същинските дейности по пътното строителство, а целта е да бъдат запазени откритите артефакти от отминалите епохи. Такава е и процедурата във връзка с модернизацията на главен път Е-79 и с изграждането на магистралния път до София. По направлението Видин, Димово, Бела, Ружинци, Монтана са регистрирани 8 археологически обекта. По първоначални данни, някои от тях представляват селища от 2 до 1 хилядолетие преди Христа. Открити са и материали от римската епоха и от османския период. Вече е започнало проучването на 4 от обектите, а през настоящата година то ще продължи и за останалите 4. От Пътната агенция припомнят още, че през 2020 година за археологически проучвания на пътните проекти в национален мащаб са били осигурени близо 5 милиона лева. Много храмове и манастири във Видинска епархия вече са ремонтирани със средства от различни европейски програми, каза в интервю за телевизия Видин видинският митрополит Данил. Митрополията е кандидатствала и с 9 проекта по програмата за развитието на селските райони. Работи се и по проект за ремонт и реставрация на катедралния храм Свети Димитър Солунски. Църквата Свети Теодор Кирон във Видин е един от храмовете в епархията, които са имали нужда от спешен ремонт, тъй като е имало опасност от срутване на покрива. Ремонтните дейности в храма вече са приключили, а разходите са за сметка на Видинската света митрополия. Също така изцяло обнова на покрива на сградата, административната сграда на Видинска митрополия. Фасадата са също така изцяло обнови и в Сланотрън, църквата Успение Богородично, където подмяна ламарината на кубето на църквата, централното кубе, което нали, така малко доста дълго време продължи, проточи се този ремонт, но е към приключване вече подмяната на кубето, слава Богу, и време даде, макар късно на много места е приключил строителния така сезон, но слава Богу, тук така Господ даде време да се приключат някои неща. Митрополията е кандидатствала и с още 9 проекта за ремонт на храмове и манастири в епархията. Очакванията на митрополит Данил са, че проектите ще бъдат одобрени за финансиране и ремонтите ще започнат през тази година. Като също така и такива по-малки частични ремонти също имаме запланувани, които се надяваме да се осъществят също. През тази година, когато излезе информация, че се подготвя проект за катедралата Свети Димитър в град Видин, по тази програма Региони в растеж, там не успяхме да реализираме, да подадем проект, да реализираме до голяма степен, тъй като има голямо участие на съфинансиране средства, които малко трудно
бихме могли да подсигурим. Пандемията се отразява и на църковния живот в епархията, казва още митрополит Даниил. Голяма част от планираните събития са били отложени, като дейността на неделното училище също е преустановена. Не успяхме да осъществим летния детски лагер, който от 2018 година в Лопушанския манастир се проведеше, вече така набираше и популярност, и срещаше така желание и от деца, родители да посетят, да бъдат на този лагер. Не се реализира поради това, че беше много чувствителна тема и беше трудно, и доколко така знам и на други места, където от години се провеждат такива детски лагери, също това повлия и тяхната дейност. Ние успяхме да реализираме детска занимаване, лятна детска занимаване за деца, които са от Видин, които живеят в града, идват през деня на занимания и вечер отново се прибират. Към момента се подготвя и проект за ремонт и реставрация на Видинския катедрален храм Свети Димитър Солунски. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от днешния ден. Държавен финансов контрол започна проверка на казуса с пречиствателната станция на Видин. Опашката от тирове на Дунав мост 2 достигна 10 км. Коментар от председателя на Дружеството за управление на моста Любомир Низамов. Детските градини и яслата в общината от днес отново отвориха врати. Така видяхме новините в понеделник, 4 януари. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен, Красимира Кръстева. Спокойна вечер и успешна нова седмица! През нощта времето ще бъде облачно с валежи, които след полунощ от запад ще започнат да спират. Минималните температури в повечето райони ще бъдат между 3 и 8 градуса. Утре облачността от юго-запад бързо ще се разкъса и намалее до слънчево време. Вятърът ще се ориентира от запад-северо-запад и ще бъде умерен до силен, но до вечерта ще отслабне. Максимални температури между 9 и 14 градуса.